3 и. Браво на Мина Господинова. Самодивски оган, сега ще пее Нетка Стайкова. Поздравявам Самодивски оган по случая рождения ден, 16 години, аз съм най-новата певица и може би най-младата. Пожелавам все така да младеете и да хубавеете. Продължаваме ръченицата, ако някой има желание да играе. Похвалила се изтъкена майка Станколе, Маре хубава Станколе, една мама, идея няма без моя става, ни в село, ни в селата, ни в града, ни в градищата. Браво! Отея за чулато златаче, той сежа, стака дома ще Станколе, Маре хубава, аз ще пилея витни вертани, Станколе, Маре хубава е столо, плати пръстени. Браво на Нетка Стайкова. Нетка Стайкова, Зојката направи 90 години. Юбилей, дай Боже, ще освободя и Нетка Стайкова ще поеме на Зоја Јанева работата културен. Зојката направи 90, Нетка ще бъде на 72, млада и ще пее. Така, докато си пилите едно питие, бат Коли ще изпее една песен, Кара Колю, да поздрави Самодивски оган. И после да се готви Иринка. И Жечо да се готви. И се дисане и играйте това. Кара Колю седеше на високи чердаци, Кара Колю седеше на високи чердаци, вино пиеше, стари пари броеше, стари пари броеше, стари пари грошове. По-гългъл ден ще сторя, бела чешма камена,
Гърков ден ще сторя, бела чечна камена, кука не да отива, с бели менци за вода, менците и да слуша, снагата и да пева. Изгори ме душата на младите години. Изгори ме душата на младите години. На младите години. За старите ергени. На младите години. За старите ергени. Иринка, заповядай да изпееш специално за юбилярката, за другата Иринка, твоята приятелка и колежка и за Самодивски огън. Една прекрасна песен, която искаш. Тя ще ти каже. Добро класната беше. Това е Ана Драгош. И аз ще пиете колкото можете. Айде, на здраве, Иринка, поздравява. Иринче, тук гледай. Айде, уше се не ти до. Айде, подарък от кмета на Бургас. Това е подарък от Бургас. Аз ще ги изпратя. Благодарим на Иринка, тя е от едно прекрасно село Резово и една колежка и пожелаваме на 90 години да пееш и да весели своята песен. Това са тортите от кмета Димитър Николов. Благодарим много. Искам да благодаря на кмета на община Бургас, на мой голям приятел.
който 16 години сме заедно и продължаваме. Благодаряме от сърце, че докара две прекрасни торти за Самодивски Йован, защото той е рожденник. Пожелаваме му да бъде здрав и все така нагоре още каквото иска да бъде. Благодарим от сърце и го обичаме. Направи хубава снимка. Браво, браво, браво. Така, следващата колежка, Жечке, кажи две песни и да спираме камерата и да почнем да идем. Още торти как ще издем, не знам, аз завършим. Така, Нина, идвай да режеш торта. Дай телефона да си. Песен и затваряме камерата, защото трябва да хапнем вече. Искам да пожелая на Самодивски огън само да бъдете здрави. Да бъдете винаги красиви и винаги да пеете. Оттам нататък Стойко ще даде всичко за Самодивски огън. Конкурси, това е мое задължение, за това съм шеф. От вас да пеете и да обираме, каза кмета, наградите. И Бургас е номер 1. Колео свири ла минор, ще изпее една песен, вечна памет на Георги Павлов, Стартина Ангелак, думаше.
Ще ходим на конкурса. И ја ојне тојне. Ој тојне, джанам бјавото горо. Удај ми тојне, джанам битите гривни. Удај ми тојне, джанам битите гривни. Битите гривни, тојне, алтуне. Това е Тома Янчев, Жеко Биволи и така нататък. На 10 октомври сме в село Росен. Така, се преграме така.